А той ще търси програмата ми, нали? Да. Да ни лаги, моля се. И да се качи. Да даде блок. Дайте линк на описанието, абонирайте се за мене, моля ви. Абонирайте се и за мене. Аз имам 3 канала. Shotdub 67 и Александър Ценков. Двата му канала, аз съм Валентин Асенов. Канала ми. И така, тук започваме да играем. Ох, чакайте сега, идвам. Але как лаги. Гледам сега. Нещо. Къде лаги, бе? Тук аз като те гледам лаги. И ми сигурно. Той малко и на мен ми лаги, ама нищо не. Иди на нова CJ. Там е първата мисия. Знам. Забравих пак да ви кажа. Ще впусна за... Има и нова и стара GTA. Сан Андреас. Аз съм на новата. Похвата. И ви си изтеглите. Има и километраж новата. Какво? Има и километраж новата, аз не съм я гледал. Има, да. На другата няма ли? Не, няма. Тук може да играеш баскетбол. Да, ама не може. Оле, ах, че лаги и малко. Нищо кара. С така сбрантавайка идвам. Ама 180. Я вземи тази кола, бе, на Райдер. Нали ще ходя после на мисия с тая? Не, бе. Big Smoke. Те. Суити Кендъл. Кендъл се казва умния, бе. Не, бе, това Кендъл е странно на този. На Big Smoke ли? Не, той е черния. Дето сега с него. Кой е със синята стрелка, ли? Това е брат ти. Брат ми? Да. Не, махайте са! Ау! Аз не знаех, че... Те с коляка кола има. Еклипс. Али да карат тя Big Smoke, той е дебиля. Къде отиваш? Къде отиваш, бе? Ето аз съм трябва. Аз не съм го забелязал. Как се казваш тази програма? Ще ти кажа по-късно. Чакай развържа по немизията ли. Или епизода. Чик. Къде му ти окълния, бе? Аре, май чакате. Там са чаката. Ние са забиха. Ето е. Ето е Райдър. Ето е Big Smoke, Вилям. Да, е най-дебиля в града. Той накрая трябва да го убиеш. Big Smoke и Райдър ли трябва да ги убиеш? Да. Райдър е добър човек и ще го убивам. После те предават, издават на и тия дета гонят. Теле. Да. Ами брат ми? Не, той не. Добре. Чакай сега ще дойда. Здравейте.
Чули като Джеса викае? Да. Ах, скъпа куче. Скъса кабела. Абе, Биг Смок тъпанара. Ти гледаш ме в момента? Чакай, бе. Ах. Чакай, сега се връщам. Майка ми и баща ми се върнаха и седвам. Добре. И съм така. Да продължим с мисията. Айде, костюма. О, Не на гумата. Бегай, бегай. Тая мисия и още една само ще изпълня. Защото ще има много да го обработвам. Забити са някъде. Аре, що съм такъв? Давай ни честно. Също идете. Иво, кучето ти избяга. О, стига бе, тати. Лапка, лапка. стана Иво. Хай, тати ма излага. Шигата с ми. И те искам да го убия, той аз. Big Smoke. Got them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ride, nigga. Нигас. Те. Алекс, ти играеш ли GTA 5? Не. Що? Ако я гледаш? Ако правиш? Гледам те. Да отида ли при Райдер или после? О, тая иска са би малко. Ти може да се целуват. Как? Абе, аз теглиш ти по. О, той е топ телефон. Айде, дигай го. И затварям, бай. Аз те и правя. Вдигам го и затварям. Тъй. Валя, на старата тя Сан Андреас, това Райдер каква кола имаше, а пък всякаква има. Да, много тъпа. Много стара кола имаш той, нали? Чак. Те са паркирва. Нали, Алекс? Не бе, аз там влизам. Ало, Оригинално. се прибирам. О, чакай, обърках копчетата. Само ти се стригове, да. А? Не ме дава. Да изляза без да се пострижа. И аз според трябва да се пострижам.
Ама бърках копчетата, не цъдах. Не е тара ми голямото, как му беше името е. Да, спейса на не стискаме. Това е интера. Айде, те го ставим. Айде, пунсия. И да се махаме. Ей, бай. Аз мустачи му слагам. Сега има 5 часов разговор между нашия Чеки Райдър. Пушто е, тикат. Пица! Ще ядем пица? Ела да видиш! Ох, чакай малко, докато сега мачен. Anger you have. Ага, айде. Так. Сега Райдър ограби магазина. Сега вижте един номер. Ай, аз ще повърни, сега ще повърни. Трябва да ти 10 пъти да повърни. И... Колко бързо го изчистиха. Това си махна. Да, не го разпознават. Ама не ми се гледа, бе. Райдърс. Влезе да те гони. Да, бе. Ух! Стрелята. Ей, я да не ме стрелях. Вземай като. Ой! Аз винаги от така минавам. Те са пак такива. Сега ще кажа Play the Home. Later, homie. И, драги потребители, това ще бъде за този епизод. Абонирайте се, дайте линк и абонирайте се за Александър Ценков. И айде, чао! Ай, чао.